Здравейте! Вие сте с епизод 4 на подкаста Другаде, или Другате, или Друга? Де? И след тая тъпа смешка да си казвам ли името не знам, но айде ще го кажа. Аз съм Алиса. Днес смятам да са вашия пътеводител, или вашия тургайд, или вашия човек на място, предаващ от Берлин, и да ви разкажа няколко типични неща за тука, някои, които аз харесвам. Може да се изпусне и да кажа някои, които не харесвам. Нямам разписан план пред себе си, така че каквото излезе. Ако ви е интересно да чуете за това какво различава Берлин от Германия, или пък Берлин от София, или ако ви се слуша за битаци, примерно, сте си много на място днес. Така се случва, че този път записвам в неделя, а неделя е един много особен ден тук, в който, ако примерно решиш да правиш някакъв сладкиш и ти нямаш яйца или захар, нещо не ти достига, няма как просто да отскочиш до супермаркета да си купиш, защото просто не работят. Това е от една страна. Естествено, всички разчитаме на своите мили, услужливи съседи и приятели, но така да ако случайно нещо много ти се дояде от супермаркета, няма как да се снабдиш. От друга страна, в неделя има много от така наречените Flohmarkt, което тук е голямата работа и където можеш да си купиш всичко от гащи до посуда за кухнята. От друга страна, тук в неделя, много често като минаваш по улиците, можеш да видиш всякакви неща извадени пред къщите на хората. Примерно кашончета, на които пише за подаряване, и можеш също всякакви джаджи да си намериш вътре. И това е много типично тук, което в началото мене много ме изненадваше. И в България въртим, непрекъснато някакви секонд-хенд неща, някой нещо дава, обаче това до такава степен е усъвършенствано в Берлин, че реших, че си заслужава да ви разкажа малко, защото това отличава Берлин от останалата част от страната, бих казала, защото все пак Германия е място, на което консумеризма си е много добре развит, много си е важно какво имаш, колко е скъпо, пък къде ще го покажеш, пък как ще се похвалиш. В голяма част от местата, на които съм била, извън Берлин, хората обичат да покажат колко много пари изкарват. Нещо, което в други места родни сме го виждали. Но тук започва много рано. Тая идея, че парите са много важно нещо. И че ти не изкарваш ли достатъчно пари, едва ли не ставаш. И аз го казвам това, защото наскоро ми се случи, бях в тотален шок. Пътувахме с влак. Това прави едно много малко лирическо отклоненице от главната, много подредена история за битаците. Та пътуваме ние с влак и сме с моето детенце и до нас някакъв супер приятен човек се заговаря с него, показва му снимки на телефона на своите деца, въобще завързват разговор и става дума това на той на колко е години, кога ще ходи на училище, няма ли да ходи, неговите деца на човека. Става ясно, че ходят на училище и най-главната, а той наистина много приятен, така виждаш го, има подход към децата. Едно от най-важните изречения му беше: ами да, ти сега, като тръгнеш на училище, трябва да учиш много, за да можеш да си намериш добра работа и да можеш да имаш много парички и да си купуваш всичко, което поискаш. И аз в този момент се опулих към съседната седалка, към моя приятел и бях в шок, защото все пак ти говориш на някакво много малко дете, което още ходи на детска и вече го вкараш във филма на всичко се прави, за да имаш пари накрая, което много не съответства на моята ценностна координатна система и на това въобще как виждам аз смисъла на живота и защо правя едно или друго, или какъв е смисъл на това да учиш, да знаеш, да можеш. Но това тук си е най-високата точка на успех. Така. И сега в това място, този огромна държава, в която това е по-скоро нормата, аз съм се оказала в този остров на хипарията, който, между другото, хора, които са живели тук много години, казват, че вече не е така и че всичко се е променило, но аз все още го усещам като някакъв малък такъв оазис. Едно време Берлин е бил poor but sexy, сега вече не е толкова poor, защото всичко е скъпо, особено местата за живеене, но генерално това е вайба. И сега в това място, което е столица на тази страна, в която е много важно да се работи много и да се изкарват много пари и въобще лайстунг. Тук ние живеем някаква мечта на споделеното живеене и секонд-хенд нещата, предаването на нещата на един на друг.
събитията, на които ходиш и си разменяш дрехи с хора, или играчки, или книги, или каквото и да било. Това си ежедневие. И естествено, едното не изключва другото. Това, че има такива събития и дух, не значи, че няма и супер лъскавите магазини и улици. И нали, другата страна на монетата. Но аз, примерно, още в началото, като дойдох, бях в така лека превъзбуда. Защото аз винаги много съм обичала да ходя и дълго да се ровя в някакви секонд-хенд магазини и да си намирам някакви находки. И въобще смятам, че генерално предобре ме с консуматорството и с купуването на вещи и с непрекъснатото още и още и още и още желание за това да имаш нови неща. И буквално се оказах в рая. Не знам как да ви обясня. Много, нали, нашата планета се задъхва отдавна от купищата еднократно употребени нещица във всяко едно отношение. И много ме кефи, че тук активно се противостои на това в някаква голяма степен. И сега моята първа история е следната. Много в началото, може би първата година, като бях тук и като дойдох и много неща нямахме вкъщи. Беше това едно много минималистично. И си бяхме казали, че лека по лека някакви неща ще си оформяме. Сега ние живеем под наем, така че няма да строим някакви велики работи вкъщи. Така че не сме си давали много зор. Малко по малко да си го направим уютно. Беше целта. Това беше едно супер подредено изречение. И търсим си огледало. Сега, тук е много интересно, че всички апартаменти са различни. Като влезеш в една сграда, особено тези старото строителство, те са преправени през годините. Един апартамент е разделен на 2, на 3. Има някакви странни ниши, някакви странни чупки по стените. Така че твой апартамент може да е много различен от този на съседа отгоре. И ние имаме една такава много малка нишичка странна, която не можех да намеря огледало, което да пасне в нея. То Икея, Джийск, бла-бла, там всичките реклами, които мога да направя сега. Никой нямаше огледал за моята нишичка. И аз спомням си, че беше много студено, мисля, че февруари, защото бях на колелото, но с зимно яке за ски, примерно, с зимни ръкавици и се прибирах от някъде вечерта. И виждам аз, че пред една голяма къща са изкарали половината неща, наистина, от къщата. Изкарали са, примерно, огледала, маси, столове, всякакви работи и е ясно, че се ще ги оставят там и че може би на другия ден ще дойде нещо да ги изнесе, но в този момент имаше си едно листче, на което пише за подаряване. И аз си викам, сега аз съм с колелото, имам около 4-5 км до нас. Нищо не мога да взема, айде ще спра да разгледам. И спирам и гледам едно огледало. Аз не съм си размерила, разбира се, нишичката. Нямам идея колко е голяма точно. Нали, в мене нямам сантиметър също. И гледам, си викам, това огледало, ако го взема и да не пасне, ще го оставя и аз така на улицата и някой ще го събере утре. Само трябва да намеря начин да стигне до нас. Искам да ви кажа, че закрепих огледало в човешки ръст върху колелото си и сложих го да легне, да се каже, отпред на кормилото и чак до седалката отзад и го бутах тези 5 км до нас, колелото с огледалото отгоре и си го докара в нас. И то си заспа. И това ми беше един от любимите първи моменти на нещо, което пасна в Берлин, защото мен все нещо не ми вървеше и все нещо беше не както ми се искаше в началото. И това огледало като си лепна в нишичката и аз бях много щастлива, защото по принцип, ако не беше паснало, вкъщи щяхме малко така да имаме спорове, защо съм влачила аз нещо от другия квартал, без да го измеря и въобще каква съм такава непредвидлива. Но успях. Си го имам това огледало и до ден днешен. И така. И това ми е първото голямо секонд-хенд попадение. После сме си взимали едно кресло от някакви хора, които просто си го продаваха. И така се случи, че бутнахме колата, с която отидохме да го вземем. И това кресло излезе примерно от 20 евро, което трябваше да бъде. Излезе примерно 1500, защото трябваше да платим там нещо на хората, които бутнахме. Но, нали, това са рисковете на професията, не ами на рисковете. И така и до толкова съм свикнала вече да раздавам и да взимам някакви неща и да нося и да влача, че колкото и да си бях убедена още в България, че е абсурдна степента, в която се зариваме с вещи, и то нови, и то непрекъснато.
че до сега съм взимала, всякакви неща. Сега истината е, че минимализма в нашата къща до такава степен е ескалирал, че когато стане въпрос за искаме да си вземем еди какво си, преди то да се случи, следващия въпрос е, добре, а какво излиза от вкъщи? То скоро да влезе нещо ново в нас, трябва нещо старо да излезе. Така се борим с страха си да не станем роби на вещи. Аз всъщност исках да ви разкажа за битаците и за културата на битащината. И за това, че тук наистина има си такива, дето са всяка седмица, има си един път в месеца, има си в различни дни от седмицата, но в зависимост от частта на града, в която се намираш, може почти всеки ден според мен може да си ходиш и да намираш някакви неща или да си сложиш тантче и да се освобождаваш от каквото си събрал вкъщи и вече не ти трябва. Е много готино, защото има такива и dedicated детски битаци. И съответно няма тая мъка да се окажеш с детето си в мола и да трябва да му викаш на всяка дума не може това, не може онова или добре ще вземем и това и другото и да имаш някакви хиляди играчки и играчици или някакво негово вечно желание за още и още. То е ясно, че и аз съм отгледана, примерно, и до сега си гледаме, децата и в България с някой ти е дал дрежки, някой ти е дал обувки или поне в моя кръг и в моята някакси приятелски кръг аз съм получавала много дрехи от мои приятелки. Давала съм съответно нататъка и според мен това е най-естественото. Ми се струва много важно това да не се губи някакси. Да не превръщаме децата си просто в следващото поколение консуматори, които на всяка цена обязателно трябва непрекъснато всичко да имат по много и още и ново, без да си дават сметка какви ресурси костват на земята ни, на хората, на всички ни, затова да се произведат още и още неща. Колкото и устойчиво да се произвеждат или да има опити за устойчиво производство, вече има от всичко по много. В смисъл, ние имаме дрехи и посуди и играчки има на земята толкова, че да не трябва според мен никой никога повече да купува. Но, това си е моето лично виждане на база какво аз в тази посока съм чела и съм се информирала, на никой не го налагам, просто казвам, че на мен това много ме кефи, че Берлин паснах си в Берлин в това отношение. И аз още в началото, като дойдох, на мен градът просто ми заприлича на една голяма, много по-голяма София, защото имам много подобна архитектура. Има улички, които ми напомнят на София, има така дух. И даже като дойдох и бях такава, сега трябва ми някакъв знак от съдбата, че аз тук трябва да се преместя, че принадлежа на това място. Малко делово положението винаги ми е било. Знаците, чета и гледам и следвам. И какво да видя на нашата улица? Български магазин, моля ви се, който вече го няма, но тогава го имаше. Между другото, миналото лято затвори и явно ми е бил нужен за първите 7 години. И после вече съм пораснала и мога вече да живея и без него. После гледам на входа 2 лъвчета отгоре, на вратата. Сега това е ли съдебната или не е съдебната? Съдебната е, разбира се. Втори знак и вече третия беше, гледам, нали знаете как графити, хората, които се занимават с графити, има такива тагове и си пишат си, на ни лепенки IM, имената, примерно, или нещо такова. И с целия град, когато аз тук дойдох първото лято, имаше, навсякъде пише Алице написано. И аз ги броя и си викам, в един ден си казах, добре, ако преброя еди колко си пъти Алице, значи аз просто трябва да остана тук. Това е моят град. И преброих и това беше. И между другото, примерно 2 месеца по-късно, повече никога не съм ги виждала тия лепенки с Алис. Но толкова ми е трябвало. Между другото, това с името много интересно. Много интересно, просто сега такава история ще ви разкажа. Аз казвам Алиса и се запознавам с хората и 98% от хората, с които се запознавам, първата реакция е Алиса в страната на чудесата. И мене вече ми призляваше от това, само като чуя как се захожда с Алиса в и някаква жестока съпротива имах, много се дразнах в един момент. И откакто съм тук, никой никога не се е сетил да ми каже Алиса като, защото за тях Алиса в страната на чудесата по друг начин звучи. Името Алиса въобще не се свързва веднага с това, а генерално е интернационално и не е някакво такова събитие да се казваш така. Тук като ме питат как се казваш, и аз казвам, и те са супер
искат да са много акуратни. И винаги са, ама с едно или, с едно S ли, едно или, Y ли, как? И аз съм така, хора, викайте ми както искате, няма никакво значение как ми се пише името, но хората са много принципни. То от една страна е много важно да си кажа буква по буква името, от друга никой никъде не му хрумва, че може, разбираш ли, да е било от приказката. Типични други неделни неща са, особено в момента в пролетно-летния сезон, са някакви огромни опашки за сладоледи. Човек, то си е културата на реденето на опашка. Дали ще е за клуб, дали ще е с сладолед, обичат си хората тук да се редят. Те много се ядат сладоледи, много се чака за тях. Много се ходи на езера. Около Берлин има толкова много езера и толкова много вода, че буквално всеки уикенд можеш да ходиш на някакво различно езеро. Аз в тия езера не влизам. На мен тая тъмна вода ми мирише много гадно. И без значение колко ме убеждават как е чиста и едва ли не можеш да я пиеш. Аз не влизам в тия езера. Все пак, къде е река, море, къде е езеро? Но това е много, много типично неделно занимание и въобще съботно неделно занимание. И примерно сега, ако ми дойдете на гости в неделя в Берлин, може и да ходим до старото летище. Тук има едно летище, хора, което цялото е парк в момента. Не с гори и с дървета, но такъв, дето може да тичаш, скачаш, караш скейтборд, колела и така нататък. И сега има и голяма драма, естествено, защото се опитват да го водят се разговори за това да се застрои там цялата зона, защото няма достатъчно жилища. Обаче има и съответно отпор. И за сега продължава да е огромен парк с такива, представете си, всичките там писти, по които са се движили самолетите, сега са писти, по които можеш да си караш колела, да пускаш хвърчила и така нататък. Имат и градинки, в които хората си засадили някакви неща. Въобще това са засаждането в градска среда е голямата работа. Има много места, на които можеш просто да отидеш и с някакви хора да се разберете и да ти дадат някакво ъгълче в обществената градина и да си засадиш някакви неща. Сега колко растат, какво точно расте на този климат, това е друга работа, но има желание, има действие. И другото супер типично е как има на много места в града има обособени части с малки градини, които можеш да си наемеш. Нямаш право да живееш там, задължен си да обработваш земята. Тоест, трябва да имаш или цветя, или зеленчуци и плодове в двора, примерно там 70% от площа. Обаче си имаш и някаква мини виличка в града. Това са някакви такива зелени. Така измежду кварталите изведнъж има някаква зелена част, която има ниски постройки. Те може да са много мизерни, а може да са много хубави. Нали, зависи човек колко си го е пипнал. И там ти можеш да се разхождаш, може да влезеш отвънка, дори да нямаш градинка. И да се разхождаш измежду градинките на хората. Но това само тук съм го виждала и много ме кефи. В смисъл, мисля, че и в други части на Германия, разбира се, но в някакъв мегаполис, в някакъв огромен град с шум и мръсотия и коли, има и такива неща. Ако не сте идвали, ето да ви разкажа. Аз най-вероятно 5 от 10 души, които ме слушат, са и приятелите в Берлин и те ги знаят тия неща. Този епизод за тях не е много интересен, извинявайте. Извинявайте, милички, обаче работим тук сега за другата част от аудиторията, която може да е интересно. Това е тук положението. И така, това всичкото са неща, които като си мисля за неделя, ми изникват в главата. И си викам, що па да не ви разкажа. Как ще знаете, ако не сте били тук? Що ще ви е важно да знаете друга работа, не знам. Аз съм си така като радио. Винаги може да смените честотата, да пуснете нещо друго. Реално този епизод според мен е и малко за мене си го записвам, за да може като ми дотегаве януари месец да се сетя, че пролетта е супер тука и да си го пусна и да не режа вените. Така че и за другите ми януарски другарки, запази този епизод за после. Както казват в социалните медии. И последното нещо тук, типично берлинско, за което ще ви разкажа, са така наречените шпетита, денонощните магазинчета. Нищо особено бихте си казали. И ние си ги имаме такива, факт е. И клек шопове, и всякакви шопове. Обаче тук те са си една много специална част от града, защото пиенето на пейка в парка не е толкова разпространено, не за друго, защото няма лампи в парковете. Това аз поводях, като дойдох първо. Викам, как може сега, ако искам да си да на пейка в парка и да си говоря с някакви хора, как ще го направя? И не може, бе. Тъмно, тъмница, черно. Нали, сега лятото е свет по-късно, обаче в един момент, като се стъмни, нищо не можеш да правиш. Аз бях дошла тук първо, примерно, в зимата, да гледам някаква премиера на моя приятел и него обаче го нямаше и той закъсня, защото пътуваше някъде с влака. И аз се прибирам сама след премиерата, кинопремиера. Няма как да игра от театъра, ако го няма
Но така, кинопремиера. И аз се прибирам и Google Maps ми е показал през еди кой си парк да пресека и да се прибера. И после му разказвам. Той викам, ти как се прибра? Викам, Ели, как си от тук? И той, ама ти си минала през парка. Да, през нощта. Към да. И не мога да разбера какъв е проблем. Аз за секунда не съм се почувствала нещо уязвена или притеснена. И той така замълча секунди и каза, не минаваш през парковете през нощта. Просто не се прави. И сега, това има своите изключения. Правя го и до ден днешен. Понякога с колелото минавам. Нали, има паркове и паркове. Бях минала през парк, през който не трябваше, да кажем. Пеша сама. И съответно, сега не върви да си цъкаш и да се забавляваш в парка. И затова хората се цъкат. Затова хората се събират и си пият бирички пред магазинчетата, пред тези шпетите. И си има, нали, масички, пейчици, павашчета и така нататък. И, примерно, като беше там, кога? Преди някакви години имаше световно по футбол и европейско. Аз не съм в час. Не знам. Гледахме някакъв футбол. В смисъл, гледахме силно казано. Аз се забавлявах да съм сред хора и да сме заедно и да споделяме нещо. Общо да правим, а именно да гледаме. Гледахме футбол и пред всяко шпетие на всеки ъгъл имаше екран и беше супер готино. И шпетията са доста високо в иерархията на магазините тук, защото представете си, наистина в неделя нито един хранителен магазин не работи. Иначе, ако искаш нещо, каквото и да било, там да гризнеш, да си хапнеш солета ли ще, круасан ли ще, само в шпетито има. А някои имат и вече витрини с кисело мляко, с сирене, нали, по-рядко, обаче има и такива неща, така че човек като е запририта към шпетито. Иначе до Централна гара и до летището. Там има един-два супермаркета. Ако сте закъсали някъде по пътя или ви предстои път насам и се притеснявате, казвам ви да ги знаете тия неща. Защото Google Maps, ако ви свърши интернета, как ще знаете? Иначе ще кажете, ето аз това от Алиса го знам, на Хаупанхофа и на летището има работи. Важните неща, хора. Иска така. Иска малко... Няма много екзистенциализъм в иначе традиционно екзистенциалния ми подкаст. Днеска има просто разходка из града. Разказвам ви какво има наоколо. Между другото, сега идва сезона на диница. Почва летния сезон и има супер много басейни. Много открити басейни. Освен езерата. Тук въобще много си държим на водата. Като няма витуша да ходим да се разхождаме на високо, е много важно да има къде да плува човек. Защото все пак тези 2 седмици жега през август трябва някак да се оползотворят. То, че е гъчканица в тия басейни лятото е гъчканица, но има едни периоди, които хората изпозаминават и е много приятно. Елате ми на гости лятото. Много ще се радвам. Ще ви разходя. Ще ви покажа къде са хубавите сладоледи, къде са хубавите шпетита. Всичко ще ви покажа. Аз непрекъснато лобирам за хора да дойдат насам, за да си имаме компания. Да се забавляваме заедно. Добре си дошла. Не новата година, ами ти там, която слушаш. Или ти той, който там слушаш. Според Spotify 80% от слушателите ми са жени. Затова първо така запях. Но разбира се, всички сте добре дошли. Оставям ви. Отивам да хвана малко от неделното слънце, да изям един сладолед, да си помисля какво по-умно да кажа следващия път. Много усмивки ви пращам. До другия път. Чао!